135-годишнината от приемането на Търновската конституция беше почетена с тържествено заседание на Народното събрание. Председателят на парламента Михаил Миков припомни, че това е първата конституция на възродилата се нова българска държава, възкръснала от османско робство. Той изтъкна, че тя не е подарена, а е изстрадана и извоювана от борбите на народа. Това е първата конституция на възродилата се нова българска държава, възкръснала от петвековното отоманско робство. Търновската конституция е изработена активно, на моменти бурно, обсъждана и приета от българското учредително събрание, създадено от българските представители. То има уникален, но и автентичен български състав с представители на българския народ. И както казва Симеон Радев, тези хора, дошли облечени в селски дрехи, успяха да направят по-късно при закриването на събранието, казано от екзархантим, закон от народа и за народа. Годишнината от приемането на първата българска конституция винаги ни изправя пред изпитанието от дистанцията на днешния ден да се съпоставим с времето и духа, в който е бил създаден основният закон на модерна европейска България – Търновската конституция. Иска ми се да вярвам, че всички ние осъзнаваме ролята на Търновската конституция за създаването на българската държавност и нейното изграждане до наши дни. Защото демократичните и принципи са валидни и днес, и за нас. Днешната модерна българска конституция също беше родена в бурни времена – от широко представително събрание, в което имаше много изявени личности, макар и с много различни политически убеждения. Великото народно събрание по своя състав, по качеството на парламентарните изказвания, на политическия живот, беше сигурно най-яркото събрание от българския преход. След приемането на новата конституция можем да констатираме, че тя се оказа много повече от конституция на преход. Едновременно устойчива и перспективна, открита за развитие и промени. Търновска, сребърна или друга, конституцията следва да е наше верою. Тя наистина повече от всякога днес е символ на независимостта на България. Но вече европейска България. И тук е много важно да припомним, че интеграцията на България в Европейския съюз не бе за сметка на нейната независимост. Безспорно трябва да се гордеем с този основен закон, който е един от най-демократичните, новаторски и прогресивни за своето време. Наред с неговите достоинства, като част от нашата история обаче, е важно да продължим да следваме фундаменталния завет на Конституцията, да пазим и укрепваме държавността, върховенството на закона и свободата. Това е възможно само с усилията на цялото общество. Сред многобройните гости на тържественото заседание бяха и президентът Росен Плевнелиев и патриарх Неофит.